Изложбата е една изключителна възможност за всички, които участваме в нея, да се представим с нашите творби в София. За мен лично е много вълнуващо, защото за пръв път представям картините си в София. Мисля, че по-добра възможност дори не съм и очаквала от тази, още повече, че мога да се срещна, да се запозная с колеги от целия свят, които също са творци с български происход и работят в границите на родината. Така, това изложбата е една чудесна възможност. Творчеството е изключителна дейност. Да си сам в ателието и да създаваш нещо, да водиш един диалог със себе си, това е нещо, за което, когато човек намери време и има възможност да го прави, е наистина нещо прекрасно. Специално за тази изложба смятам, че доста голяма реклама има и ние сме реално и благодарни за това внимание, което ни се отделя. Така че аз смятам, че доста така добра работа е свършена около организацията на изложбата и наистина никак не е лесно, нито в чужбина, нито тук, сам да си организираш изложбата и сам да се грижиш за всички детайли по организацията. Така че в това отношение мисля, че нещата си приличат. Дали си в България или в чужбина, подадени ръце се намират и помощ се намира, но и трудно се намира. Човек не трябва да губи вяра, трябва да продължава да търси. Има ли нещо носталгично в вашето творчество? Носталгично? Носталгично в картините ми, в творчеството. Разбира се, не мога да крия, че човек, където и да отиде по света, поне аз за себе си смятам, но виждам, че и колегите ми са така, остава българин. Даже ще ви кажа, днеска разсъждавах върху това, че като се питаме един друг, ти откъде си, никой не каза, аз съм от Виена, аз съм от Мадрид, всички казваме, аз съм от Варна, аз съм от София, аз съм от Добрич, т.е. ние не се изживяваме като хора, които принадлежат към една чужда културна среда. Всъщност всички посочиха място, където са родени, а не където творят. Ние тръгваме от България с едно разбиране за живопис, който е учил в българско училище за изкуства, го носи в себе си и то е напълно естествено. Ние тръгваме с едно разбиране за изкуство, което ни заобикаля, всъщност културата, която ни заобикаля, културните артефакти, ние растем сред тях и неминуемо обществото влияе върху твореца. Отивайки в чуждата културна среда, човек в началото може така да срещне, може би, и затруднение в това да разбира чуждия начин на мислене, съответно не винаги намира езика, по който той да бъде разбран. Но това с течение на времето, разбира се, тези граници се размиват. И естествено, всеки, който твори в чужда културна среда, се влияе от нея. Има ли в България същите условия за развитие на изкуството, както е в другите страни? Аз не мога да преценя дали в България има условия за развитие на изкуството, но виждам страхотни работи, които се правят от българи. Така че след като има резултат, значи има сила и воля да го правят. И като има такива хора, значи има и добро българско изкуство. А в чужбина по същия начин. Един финансов министър. Художника е като птица. Сам си намира своя път, начин на връщане или завръщане. Има една латинска дума, която се казва дивинацио. Това е гадаене по птиците. Ние тези, които работихме този проект, гадаем вашите намерения, мисли и усещания. Преди много години големите български имена, които сега са класици, като Бенчо Обрешков, Никола Маринов, Дечко Озунов и още ред
такива големи художници са били в Европа, но никога не са забравили, че са българи. Те са минавали през призмата на европейските модули, канони, но винаги са оставали със своите български корени. Много е трудно на кръстопътя на сега една такава обширна територия, каквато е изкуството, да правите своите анализи, да правите своите картини, да правите така, че България да се чувства горда с вас. Затова искам скромно да ви кажа добре дошли у дома. Благодаря ви.